Здравейте, аз съм Симона Ангелова, а вие гледате Cold Fashion TV. Днес имаме възможността да присъстваме на откриването на Style Spectrum, едно място за мода, изкуство и бижута. Останете с нас, за да разберете повече. Сме с Теодора и Искра, собственичките на Style Spectrum, и исках да ви попитам, откъде дойде идеята да работите заедно? Ами, то всъщност не е нова идея, ние отдавна се познаваме и си така харесваме работата една на друга, съответно съвсем естествено решихме да съберем моята работа с нейната, защото смятаме, че просто Теодора много добре се допълва с работата на Искра и това е, което е водещото, плюс така, приятелството ни, което е първоначално и да. Откъде дойде идеята за името Style Spectrum? Style Spectrum всъщност е едно име, което искахме да обобщим мястото и нашата работа като цяло, тъй като, както виждате, просто се допълваме и не знаехме как да обобщим всичко. Да, картините, бижутата, дрехите. Всичко това е един стилен спектрум, да. Който така, изцяло би могла да завърши една цяла визия. По-скоро наистина не насочваме вниманието към самото име, а просто към мястото, което събира двете ни. Да, просто пространството е Style Spectrum и то обединява и най-добре може би описва съвместно. Да. Посланието ви е за съвършения стил, обединяването на трите и вида изкуства в съвършен стил. Какво е вашето определение за съвършен стил? Съвършен, винаги трябва да сме взискателни, но общо взето това, което като философия ми се иска ние в Теодора да поддържаме е чисти линии, много класически силуети, усъвременени, разбира се. И така, водени по принцип още жената в пълнокръвния вид, така че това е което ни води истинската жена и желанието да я обличаме по правилния начин. Какво бихте си пожелали за новото начало? Пожелаваме си да сме заедно, да сме с всички наши приятели, които ни подкрепят, които ни харесват, които оценяват нашия труд. Защото наистина това е много за нас. Да, това наистина е много ценно, предвид така усилията и постоянството, които влагаме, но без тяхната подкрепа щеше да е по-трудно, така че много ценим, как да кажа, обратната оценката на среща и това, че дамите все повече и българката все повече харесва да рискува, да залага на нови, непопулярни и толкова имена като световните, което да я отличи, да направи автентична и предвид наистина много ограничените бройки и лимитираните серии, които изработваме основно на ръка. Смятам, че така това помага и, как да кажа, отговаря на забързаното градско момиче, на бизнес дамата, на майката, на всяка жена и така, ние се радваме, че сме в подкрепа да правим визата и по-красива. Така, да. Благодарим ви много, благодарим и, и като част от публиката. Пожелавам ви да се насладите на хубавата вечер и много успехи за напред. Много благодарим.
Как се чувствате тази вечер? Чувствам се страхотно, обградено толкова много млади, свежи и креативни личности. Какви са вашите първи впечатления за Стал Спектрум? Ами честно казано, съм доста вдъхновена от тяхното вдъхновение, от тяхната креативност, от красотата, от стила и като цяло 10/10. Абсолютно съм съгласна. Какво бихте пожелали на младите дизайнерки? Пожелавам им много успех, много да продават, много да се вдъхновяват, много да продължават да творят и да радват техните клиенти. Мене Силвия, една от приятелките на собственичките. Какво бихте пожелали на новото място? Здравейте, аз искам да пожелая най-вече на дамите да не спират да имат това вдъхновение, с което творят всеки ден и под ръцете им да излиза цялото това изкуство, претворено в бижута и в дрехи, да се радват на много нови клиенти, на много нови приятели, защото това място не е просто бутик, то е социално място за срещи, за нови приятелства, които в последствие да бъдат облечени и украсени с дрехите и бижута на Теди и на Искра.